Стивън Джобс умира милиардер на 56 години от рак на панкреаса и последните му думи ме карат да се замисля. В края на деня богатството е просто факт от живота, с който съм свикнал. В момента, докато лежа в леглото на болен човек и се спомням целия си живот, осъзнавам, че цялото признание и богатство, което имам, е безсмислено и лишено от върховен смисъл в лицето на неизбежната смърт. Колкото по-възрастни ставаме, толкова по-умни ставаме и постепенно осъзнаваме, че часовник, който струва $30 и часовник, който струва $300, показват едно и също време. Независимо дали носим портфел, който струва $30 или портфел, който струва $300, и двата държат еднаква сума пари. Независимо дали караме кола от $150,000 или кола от $30,000, пътят и разстоянието са еднакви и стигаме до една и съща дестинация. Вашето истинско вътрешно щастие не идва от материалните неща на този свят. Ако летите в първокласен или икономичен самолет и самолетът падне, падате с него. Надявам се да разберете, че когато имате приятели или някой, с когото да говорите, това е истинското щастие. 5 неоспорими факта. Не възпитавайте децата си да се стремят да бъдат богати. Обучете ги да се стремят да бъдат щастливи. Затова, когато пораснат, те ще знаят стойността на нещата, а не цената. Яжте храната като лекарство. В противен случай ще трябва да ядете лекарства като храна. Тези, които ви обичат, никога няма да ви напуснат. Дори ако те имат 100% причини да се откажат от вас, той или тя винаги ще намери една причина да бъде упорит и да не ви напусне. Има голяма разлика между това да си човек и да си човек. Ако искате да отидете бързо някъде, отидете самотни. Ако искате да стигнете далеч, отидете заедно.